Здрасти хора, днес ще снимаме парт 2 на 1v1 FIFA Mobile, защото вчера някой ми направи камбак. Emotional damage! Част. Изпрати им покана, моля. Веднага ще ти изпратя, колега. Изпращам ти покана. Нещо не се изпраща. Разгър не се изпрати. Нещо много бавно. Ама Много започваме. съжалявам за това, което стана сега, само че... Да. Пак Милан Манчестър Юнайтед, съжалявам, че съм с на ПСЖ екип. Същите си отбори. Да. Същите. 4-2-4, както винаги. Да, 4-2-4 е много добър. Не, аз имаме малка размяна. Да, си имам Карлос Роберто на райтбак. Ой, стига. Това ми е единствената Това е размяна. Падна много ми се от добър. стар пас. Айде, започва бача. Добре, аз съм стар пас. И то взима топката. Добре. О, не, да ме подава, вкараш. И кал шанс. подава и... Манчестър Юнайтед почти ще да направи гол, но не. Ама не стана. Да. О, Много добър дефендинг. Айде! Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol. Минута и 45-та секунда. Да. Майко, къв гол. Рейнбоу флики шут. Това е моя... Да. Това е моя най-любим Само гол да се вкарам. покажеш колко си добър. Да. Как гледаме, няма да има връщане, а? Може да има комбак. Кой е казала? Никой. Боже мили. Офсайд. Офсайд. Засада, да. Пълна засада си имаше където. Засада. Да, видях. Много маничка засада, между другото. Толкова и толкова беше. Толкова и 2-0. Добре, сега трябва да помисля къде да изпратя. Добре, видях. Благодаря. Това беше много тъпо. Роналдиньо, вземи топката. Гол! 2-0! Мале, какво става? Да, Колега мой! Добре, стегни се. Стягаш ли се? Стягам се. Да, бе, да. Да, добре, не се стегнах. Днеска като гледаме по-забавно. Да, вчера беше малко по-кучо. Не може да се каже. Ривалдо. Салах. Сала. Не. Взех топката, взех. Перфектно. Рашфорд. Тъпичко, а. И то, както тренирахме. Ти не си тренирал. Подаваме от корнера. Обаче Объркваш, Хернандес взема топка. О, не, никакъв шанс. Коки. И то. Май на ПСЖ екипа ми дава късмет. Шкринер. Сала. И гол! 3-0! Ай, стига. Това е, че на вчера направи къмбак. Бой. Ако не направя 3 гола... Някой сега ги правиш 4, аз съм... Не, няма да ги направя. Къде можеш да направя 4, Няма шанс. Ти ме направо ме Къде можеш да разби. направя 4? Да. Да, къде можеш да правя 4 на полувремето 4? Аз те размазвам днес, аз започвам год молд. Много се добър днеска, бе. Аз се стягам. Аз падне. То се знае, че не Сега вече на второто половина трябва много да се стегне. Стягай се, ама като няма да стане. Готов съм. Ривалдо. Взима топката. Ти знаеш, че днеска направих Рейнбоу флика като вчера на Кой? Ривалдо.
Един много странен като Неймар. Да, нали? Направи го, не с Ривалдо. Как? Как се Не прави? знам, просто дигнах нагоре много бързо и то го направи някакси. Сега за кой? Точа за Манчестър Юнайтед. Съжаляваме за звука просто, да. Това е едно дете. Не, просто. Айде, пети гол. Рикошет от гредата. Аз я видях, аз се затворих очите, иначе не можеше да го спаса, защото видях, че ще има гол. Няма как вече да вкарам 5 гола. Няма. 40-та минута. Някакъв късмет, Хари Потър, Реал Мадрид късмет. Като матча Манчестър Сити, Реал Мадрид, не тази шампионска лига, а миналата. Беше великолепна. Аз съм си за Меси, не съм за тоя. Не, чакай, стишам си топката. Даже ние сега ще правим едно видео, където ще направим целият аржентински отбор в FIFA Mobile. Гледайте го днеска. Да, днеска това видео ще бъде великолепно. Няма да е толкова, защото ще е скучно, маничко няма да. Да. Не чак толкова, но ще бъде хубаво. Много пари са били сте аржентински играчи. Ти направо ме май нещо много разбираш. слабо играеш. Да. 6-0. Днеска нещо съм чак толкова... Днеска не си буден. Ти днеска не си спал. Да, не съм спал. А наистина ли? Да. Аз пък спах като бебе. О, не. Даже това да го вкара. Как е? О, корнер. Какво съм се? Аз не я и докоснах. Не, ти я докосна с главичка, нали? Спаси. Браво, поне един гол, да. Поне един гол. 184. И с някой аз карам още един гол. 184. Маре Клосе. Това беше тъп. Просто моите играчи са вече изморени. Не, те вече се карате, да, ти ще спечелиш. Даже корнер последната минута. Дали ще вкарам гол? Дано не. Иначе направо ще подея. Да. Ще да вкарам. 6-1. Направо ме разбие. Направо те разбих. Абонирайте се с камбанката. И до другия ден. Stop it. Get some help.